Мултивитамини Forever Kids. Американската асоциация по сърдечни заболявания и Американското общество за ракови болести казват, че трябва да изяждаме по 5-6 порции плодове и зеленчуци дневно. Но колко от нас го правят наистина? Въпреки че на всички ни е известно, че приемането на много плодове и зеленчуци може да понижи риска от сърдечни заболявания, рак и много други сериозни болести, за голяма част от хората е почти невъзможно да намерят време да планират и приготвят по 5 порции дневно. Повечето от нас имат късмет, ако приемат по 2 порции на ден. А при децата нещата стоят още по-зле. Според изследванията, повече от половината деца в САЩ изяждат по 1 или по-малко порции зеленчуци дневно. Дъвчащите мултивитамини Forever Kids не само запълват празнината, оставаща когато не приемаме достатъчно плодове и зеленчуци, но и предоставят на практика непокътнати най-важните хранителни вещества от тези храни. Посредством революционна технология пресните плодове и зеленчуци се емулгират, дехидратират и изсушават, като основните им полезни съставки се запазват напълно. Тази технология на извличане прави Forever Kids източник на полезни растителни хранителни вещества, съдържащи се в плодове и зеленчуци като моркови, броколи, спанак, зеле, ябълки, боровинки, домати и цитрусови плодове. Освен това, Forever Kids представлява 100% от препоръчителната дневна доза витамини А, С, Д, В1, В2, В5, В6, никотинова киселина, биотин, цинк и мед, както и 75% от дневната доза фолиева киселина, плюс витамин В12, калций, магнезий и манган. С всички тези полезни съставки и растителни хранителни вещества, съчетани с вкусни аромати на портокал и грозде, мултивитамините Forever Kids са забавен, лесен начин да дадем здраве на децата си и на самите себе си.